Ако се опитате да направите характеристика на тази кампания, трудна ли беше тя и ако имаше трудности, от какъв характер бяха те? Кампанията беше много трудна, поне за нас от ВМРО, по няколко причини. На първо място бих изтъкнал факта, че не бяхме подкрепени от нито една политическа сила, от нито една от парламентарно представените политически сили. Нещо повече, ние не бяхме подкрепени и от така наречените национални медии, където подписката не беше отразявана, сякаш тя не съществуваше. Единствено една телевизия не отразяваше, нали, да не споменавам нейното име, и благодарение на вас, местните медии, които винаги отразявахте каквото ние правим в хода на тази кампания. Това от една страна. От друга страна, ние предложихме на Общинския съвет в Велико Търново да подкрепят подписката. Самите общински съветници, подписвайки се в нея, естествено в хода на това предложение се оказа, че никой няма да я подкрепи и че само двамата съветници от ВМРО и още двама други съветници реално се подписаха в тези бланки, които им предоставихме. Цели парламентарни, т.е. цели групи в местния парламент в Велико Търново не се подписаха, като ДСБ, СДС, ГЕРБ, БСП. Това за мен е един бойкот и един голям извод, който трябва да се направят гражданите. От тук нататък, когато гласуват за човек или партия, независимо дали става въпрос за местни избори или за национални, да питат съответния кандидат, независимо дали е кандидат за общински съветник, президент или депутат, дали е за членството на Турция в Европейския съюз. Тъй като от отговора на този въпрос, ние гражданите ще си направим извода дали този човек поне малко милее за бъдещето на България и на българската нация. От друга страна, ние се срещнахме и с една, може би неочаквана от нас, но реално съществуваща трудност или проблем. Става въпрос за значителната неинформираност на българското общество относно същността на Турция, на режима, който е установен в тази страна, за нейната външна политика, за хората, които управляват съвременна Турция, тук не говоря въобще за исторически аспекти, за техните намерения, за външнополитическите изказвания на значими фактори в тази страна. Напротив, установихме, че част от хората създават впечатлението си за Турция единствено от ходения на екскурзии до Истанбул, участие в посещаване на курорти в Турция и формират на една изкривена представа. Често се случваше да чуем, че турците са по-европейци от нас, че те били вече в Европа, пък ние не сме били в Европа. Това са дълбоки заблуди, които се дължат именно на факта, че не се получава достатъчно информация. Например, известни анализатори, политолози и арабисти и ориенталисти публикуват постоянно анализи, в които разкриват същинското лице на тази страна. Но тъй като хората не ги четат, не ги наблюдават улисани в своето ежедневие, те не ги знаят. Само няколко примера ще си позволя да дам, за да не излезе, че само ВМРО. Това беше другото, което чухме, че едва ли не ние сме се изсмукали от пръстите този проблем с членството на Турция в Европейския съюз. Търсили сме си начин едва ли не да се шуми около нас. Аз многократно вече заявявах, че нека заповядат останалите политически сили да повдигнат този въпрос. Тъй като този въпрос е въпрос за оцеляване на българската нация и държава, а не въпрос на приумиците на един или друг човек от ВМРО. Но нека цитирам Огнян Минчев, един известен български политолог, който в никакъв случай не е свързан с ВМРО. Той казва така: турската държавна система е най-малко съответстваща на европейските изисквания в сравнителен план с всяка друга страна кандидат в историята на Европейския съюз. Не можем да обвиним Огнян Минчев, че не познава страните кандидатки до момента, които са кандидатствали, и че не познава и Турция, или пък, че страда от симпатии към ВМРО. Но той казва още нещо. Ограниченията на свободното слово, с които се сблъскват интелектуалци като Орхан Памук и Мурат Белге,
в Турция са само повърхността на една систематична репресия към основни малцинствени етнически, религиозни и граждански права, упражнявани в Турция. По-надолу той споменава това, за което преди малко аз казах, че Турция не е само Истанбул и 2-3 курорта, а именно, че източна Турция, цитирам Огнян Минчев, източна Турция с нейната бедност, етнически конфликти, мощна демографска динамика и пълно господство на традиционното ислямско общество, мисля, че това трябва да го повторя, пълно господство на традиционното ислямско общество, тъй като нашите съграждани гледат много тия турски сериали и си мислят, че турците са много светски, само защото героините в тия 2 сериала не носят фереджета, това съвсем не означава, че милиони туркини не го правят, което естествено е признак на едно традиционно ислямско общество. Та да продължа с цитата на Огнян Минчев. Пълно господство на традиционното ислямско общество. Източна Турция е по-скоро сравнима с бедните ислямски страни на изток, отколкото с каквито и да било европейски стандарти. После чухме един аргумент, че Турция въобще едва ли не искала да влезе в Европейския съюз. На този аргумент отново ще цитирам Огнян Минчев. Преговорният процес между Турция и Европейския съюз от друга страна ще се характеризира, забележете, с мощен, агресивен, непримирим натиск от страна на Анкара върху Брюксел да признае днешното статуко в Турция. Значи, след като Брюксел ще бъде подложен на такъв мощен и е подложен на мощен, агресивен, непримирим натиск от страна на Анкара, това е цитата от Огнян Минчев, означава, че Турция желае да влезе в Европейския съюз, а не както твърдят някои дори представители на академичната общност, че едва ли не няма и преговорен процес, или ако въобще има такъв, той едва ли не ще приключи след половин век или след 100 години. Още един много кратък цитат, за да не отекчавам слушателя, но надявам се да му е интересно все пак, тъй като точно тези неща не се широко коментират в медиите, въпреки че ги има в интернет пространството. Спомняте си за въпроса за тракийските бежанци и техните обезщетения, които Турция ни дължи според Ангорския договор. В нашите медии почти така не се отрази в национален мащаб, че има отрицателна декларация на Турското министерство на външните работи по отношение на претенциите на тракийските бежанци. Едно е ясно, че активизиралата се турска външна политика пряко ще влияе върху процесите в Европейския съюз. Това пак не е от ВМРО, което го цитирам. Активизиралата се турска външна политика пряко ще влияе върху процесите в Европейския съюз. Какво става за България? И още по-силно ще оказва натиск върху съседните страни Гърция и България. Неизбежно неистовите проевропейски напани на Анкара ще окажат преструктуриращо въздействие върху българската вътрешно-политическа карта. Това е, за което споменах преди малко. От тук нататък българските политически сили ще трябва да отговарят пред обществото и пред избирателите дали са за или против членството на Турция в Европейския съюз. В зависимост от този отговор, някои политически сили в България ще залезнат, т.е. ако подкрепят членството на Турция, други ще развият своето присъствие в политическия ни живот. Рано или късно, всеки, който се занимава с политика в България, трябва ясно да формулира своето становище по бъдещото еврочленство на 75 милионна държава Турция. Причината за това е, че, приключвам цитата, причината за това е, че ако при Германия и Франция този казус засяга въпроса за лидерството им в Европейския съюз, то за съседните държави, като Гърция и България, ситуацията има екзистенциално значение. Излиза, че членството на Турция в Европейския съюз застрашава лидерството на Германия и на Франция в съюза. Естествено, тази държава има повече население от тях, по-голяма територия от тях. Ако се прибавят и милионите турци, намиращи се на територията на Германия и на други страни в Европа, наистина турското влияние ще бъде огромно. Те ще имат и най-голям брой евродепутати. Но забележете, щом като ще бъде застрашено лидерството на Германия и Франция, за нас и за Гърция това ще е въпрос с екзистенциално значение, т.е. въпрос на оцеляването ни, въпрос на нашето съществуване. Ето защо ми се струват ужасно странни изказвания на наши съграждани, докато стоим на подписката. Какво ме интересува мен това? Какво ме засяга, казват те, дали Турция щяла да влезе или нямало да влезе? Друго, което чуваме от гражданите, е, че от България нищо не зависело, което пак е една голяма заблуда, тъй като всяка нова държава се приема чрез гласуване от всички държави членки.